Уважаеми приятели, знам, че ще ви изненадаме, може и да не ви хареса. И предполагам, че ще има и доста критики, може и да няма, надявам се, но поемам отговорността от името на целия екип, защото идеята да сме с маски е моя. Така че, ако не критикувате, върху мен, съвсем сериозно, свикнал съм да нося, поемам отговорността. Аз предложих... Аз предложих на екипа, предложих на ръководството на Макспорт, защото всички ние работим и в други медии. Те коментират Шампионска лига. Ние сме в Дарик, около нас е пълно с болни хора и наши колеги и близки. Идеята е тук, на малко пространство, да се пазим. Идеята е да пазим себе си и близките си и да го има предаването пред банята, а не както бяхме с Ники миналия петък изолирани заради близък наш човек с съмнение за COVID и така нататък. Знам, че не е приятно и на нас няма да ни е приятно да говорим с маски, ще ни стягат, но се надяваме да не повече от тази зима. За съжаление, да, съмненията се потвърдиха, така че правилно сме опитали да предпазим. Много наши колеги, тук изобщо не е въпроса да делим в момента хората, но факт е, че в нашата спортна гилдия на последните дни много наши колеги вече са с позитивни тестове. Идеята е, тъй като всеки от нас има някъде друга месторабота, да ни каже, толкова вие там, като се съберете пред банята, се нагъчкате четиримата и то келфа и да. Така че по този начин опитваме някакси и към другите да бъдем разумни, да бъдем предпазливи. А и да си съхраним предаването тук на живо. Разбира се, че има стотици опции, които обсъждаме и за работа от къщи, ако не дай Боже се наложи, но просто да се пазим и надявам се, ще приемете този жест. И ако някой се чуди, аджеба къде се е видяло, нали, водещи в телевизия, нека само припомним, че абсолютно всички репортери в момента по западни телевизии, тук мила сенс. Ама не и тук във българските медии репортерите. Да, покрай изборите в щатите, абсолютно всички репортери бяха с маски. Водещите по-скоро не, но ние сме по-необичайно предаване, където има 4 водещи на куп. Няма възможността един по един да сядаме на масата или на стола. Както се казва, ние сме достатъчно ненормално предаване, така че това да ни е косура.